Здравейте, приятели! В този брой на фолклорна трапеза ще ви покажем как във Велико Търново бе отбелязан денят на лятното слънцестоене и лечебните билки – Енюв ден. Празникът се състоя на 24 юни в Самоводската чаршия в Старопрестолния град и бе организиран за 12-ти път от Общинската агенция по туризъм Царевград – Търнов. Началото на празника бе поставено с ритуално минаване за здраве през венец, в който бяха вплетени 77 билки и половина. Според поверието, за онези 77 болести на земята и една половинка, за болестта, за която не се знае коя билка ще помогне. Преди това венецът беше ритуално опушен с жарава от лечебни треви. Освен това, улицата на занаятите бе огласена от фолклорните изпълнения на Ина Иванова и на талантливи деца от студио Румина с ръководител Румяна Начева. По време на събитието всеки желаещ можеше да се включи и в пластенето на цветята пред новооткритата работилница Седянка на чаршията. Председателят на Съюза на билкарите Елмил Елмазов демонстрира на място технологията за приготвянето на пластира на 12-те апостоли. Това е лечебна смес от 12 билки, масла и восък. Още много-много неща се случиха по време на празника, за които предстои да научите днес. Ще усетите атмосферата, която цареше на Самоводската чаршия. Предстои да излъчим и изключително интересно интервю с господин Елмазов, с негови сътрудници, както и с гости на празника. И разбира се, днес ще ви зарадваме с много народни песни и танци от сцените на фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк.
Нека да ни представите събитието най-общо, какво включва то. Енюв ден е известен езически празник, който е бил подкрепен от църквата по особен начин, чрез въвеждане на свети Йоан Кръстител и неговата така дълбока и дълбокия смисъл на неговото действие за покръстване в вода. Но това е празник на слънцето, водата и билките. И ние го правим, защото искаме да напомняме не само една традиция, но и да разказваме на хората, че Земята е жив организъм, че ние сме в симбиоза с нея и че не може до безкрай да я тровим с пестициди и да очакваме от нея тя да бъде милостива към нас. Че в храните ни трябва да влезат все повече първични природни структури, като билки, първо пшеницата на света, различни други семена и ядки, които някак са загубили своята употреба. Освен това, Енюв ден е време, в което хората научават старинни методи за лечение, старинни рецепти. Те се радват заедно с растенията, които са в най-голямата си сила. Днес е най-хубаво да се събере роса, защото капка роса върху зелено листо, ограно от слънцето, е един ядрен синтез, който може да бъде запазен и да бъде употребяван през цялата година. Лечението с роса те първо ще връща своето значение и своя смисъл, и колкото повече растения запазим и съхраним, толкова повече видови роси ще имаме, и ако някой не иска това познание да се възроди, то той иска да продължава да трови хората и да се така прощава с земята, но ние искаме земята такава, каквато сме я получили от нашите бащи, такава искаме да я дарим и на децата си, и ще правим не само Енюв ден, а ще превърнем годината в Енюв ден, само и само да се запазят старите семена, които нямат нужда от химическа патерица, да се запазят старите хранителни технологии, да се върне онова здраве, оная смисленост на живота по отношение на природата, каквато е имало доскоро. Oh.
Нека конкретно да ни обясните това, което днес демонстрирате, защо се спряхте именно на него? Защото този празник не е само езически. Той е и християнски празник. Значи до Еню застава свети Йоан Кръстител, застава обожествяването от човека на едновременната сила на водата, растенията, билките имам предвид, и слънцето. А един пластир, в който има силата на юга чрез смолите и маслото от Смирна, в който има свежите листа от здравица, върбинката, силата на умерения климат и пояс, и в който има умението на северните лечители да създават този тип восъчни пластири, подобия, пособия, на нас ни дава възможност да съберем знания от три континента, възможностите на цялата земя като лечител и хранител, и в края на краища да го съчетаем и да го дадем на българите като технология, като знание и като възможност да го имат и да го ползват. Това са салвия, върбинка, здравец, използват се смоли от галбанум, мирта и масло от Смирна. Заедно с това се използват и две етерични масла. А ние сме предоставили тая рецепта за всеобщо ползване. Който иска, може да я има, и ако не вярва на нашия производ, тук е получен днес на Еньов ден, би могъл да си я приготви сам у дома си. За какво помага този пластир? С пластира сме лекували кожни обри, възпаление, което е много трудно за овладяване без антибиотици. Значи смисълът на това е, че вкарваме едни бактерицидни вещества. Кожата е маслоскопична, тя не е хигроскопична, не пропуска вода, но пропуска мазнини. Тези мазнини минават през кожата и в подкожната мазнина образуват свои вместилища. Това е най-съвършеното дозиране на света, защото лекарството е в дозата, а организма се взема от вместилищата, от депата в подкожната мазнина толкова, наколкото му е нужно. И тогава той самодозира. Той прави онова уникално нещо, заради което цели фармацевтични гиганти смятат и изчисляват години наред, правят опити и грешки, в края на краищата стигат до оптималното, но тук организма си го прави за всеки по-отделно, защото за всеки дозата оптимална е различна. Няма кожни проблеми, които някога са минали през човечеството, да не са били повлиявани по-малко или повече от тези пластири на 12-те апостола. Така че нека уважаваме знанието на светците, нека да вярваме в квантовата физика, която все повече ни обяснява енергетиката на растенията, и в край на краща нека да утвърдим народната фитотерапевтична традиция, която, за съжаление, не е подкрепена толкова от държавата, но пък една друга държава, Китай, създаде огромен зелен капитал и разпръсна своето знание и своите билки по целия свят. Това можеше да стане и с българската фитотерапия, с българската народна медицина, но и сега не е късно. Никога не е късно за едно добро дело. Нека само да кажете в България колко билки има. В българската фитотерапия се работи активно с около 300 билки, иначе са проучени около 750 лечебни растения. Аз смятам, че са повече от 3000, но те не са проучени достатъчно добре и се използват само от онези, които са твърде дълбоко в занаята. Много ви благодаря. Поздравявам ви. Благодаря.
Моля най-напред да се представите. Здравейте, аз съм Тера Сулева, пиар на господин Емил Елмазов, който знаете, председател на билкарите в България. С господин Елмазов вече разговаряхме, сега съм любопитна да науча какво предлагате на този щанд. Ами тук на щанда основно сме наблегнали естествено на продукти от Лимец, тъй като те вече са много познати на хората, доста се наблягат на тях на пазара. И това, което се постарахме хората да научат, е, че всичко, което си правят от бяло брашно, може да бъде направено от Лимец. Това тук е един малък набор като примери. Ето това тук са ви питки от Лимец. Едните са с сирене, другите са с малково семе и с сусам. Това са лукумки от Лимец, соленки, меренки, корабийки. Става на всичко сладко и солено. Брашната, които виждате отзаде, това са различни вариации на брашното от Лимец. Тоест, вече не е само един вариант стандартния, има с различни добавени билки. Ето тук ще ви покажа. Значи ето това тук е обозначението, което е с каква добавена билка е брашното. Това в случая с живовлек имаме още две вариации, с розмарин и с мащерка. В зависимост от добавената билка има различно действие. С живовлека помага при стомашни проблеми, с мащерката помага на проблеми с дихателната система, белите дробове, а с розмарина на сърдечно-съдовата система. Иначе най-универсалното и препоръчително бялото брашно, обикновено, нали, от Лимец, което е стандартното, защото от него могат да се правят абсолютно всякакви неща, които се правят с обикновеното брашно. От сладко до солено и естествено ние препоръчваме вместо стандартния хляб, макар че това брашно чистото може да се използва дори в хлебопекарни. Това, което ние препоръчваме, е содената питка. Съвсем лесна рецепта, на гърба на всяка кучия е. Най-здравословно е, тъй като няма мая, няма други добавени смеси, които могат да са нездравословни за организма. Също се препоръчва при хора с глутенови алергии, тъй като има много ниско съдържание на глутен, с проблеми в стомаха, при диети също много го използва, защото не е така калорично, като белия хляб. Има много плюсове, за сега минуси не сме открили. Просто и на вкус е много вкусно, е много по-хранително. Нали, някои хора стандартно, първоначално не го възприемат на външен вид, защото не е толкова пухъв, бял, нали, привлекателен на външен вид, но вече като свикнат и като го опитат, виждат, че даже вкуса му е по-добър. Thank you.
за почти всяка болка билка. Те са по специални рецепти смесени. Обикновено, както се казва, чая за такова е предназначение. И книжките, които са наредени, са на господин Елмазов. Първите са за Лимеца, първа и втора книга. А тази книжка тук, тя е последната, която излезе съвсем скоро. Имаше даже до миналата седмица премиери на тази книга. Ден и нощ тя нашумя доста, понеже е с приписки от Билкария. Вътре е в малко и стихотворен вариант има. Общо взето е с материали на събрани през годините. Това в саксийките е салвия или с другото наименование по-познато, градински чай. По принцип тази година стартирахме кампания малко преди Енюв ден за раздаване безплатно на салвия, като това са саксийката, виждате, съвсем малко стръкче, това е бебе салвия. Хубаво е всеки да го има в дома си, в офиса си, защото повишава положителната енергия, пречиства въздуха, съвсем лесно се гледа, не е претенциозно и е многогодишно растение. Става малко по-голямо долу-горе на такава, нали, големина, разцъфва, много е приятно и е желателно всеки да си го има в дома си, съвсем лесно за поддръжка. Тази година една част от Енюв ден е посветено на това растение и затова го виждате на толкова места разпространено. А за какво е полезна салвията? Ами по принцип зависи под каква форма ще го приемате. Значи може и вътрешно, а може и да си го държите, както ви казах, в дома и в офиса е хубаво, защото освен че пречиства въздуха, както повечето растения, убира негативната енергия. Примерно хора с по-натоварено ежедневие, убира негативизма, насажда едно такова спокойствие и приятна атмосфера. Той като порасне малко, вече излъчва и аромат. Не много силен, но достатъчен, нали, за да се усети от обонянието и създава една по-приятна обстановка. Затова е желателно да си го имате вкъщи.
фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Как се чувствате в днешния ден? Ами, надявам се билките да помогнат, тъй като дълго време имам една болест, псориазис. Сега ми обясниха, че има вариант, нали, другата седмица ще почнат да продават от тази билка. Да, то е някаква смес от няколко вида на билки. Дано да има някакъв ефект. Днес е много хубав празник, Енив ден, и според традицията Веницата е направена от 77 билки и който премине през него получава голямо пречистване. Аз лично ще мина, защото докато минавам ще си представям, че се свързвам с природата и не само аз, ами всички хора, защото вярвам, че ако аз си го представям това нещо в моя мозък, това влияе на много други хора и те да го почувстват, независимо дали са минали или не. Мисля, че ние сме свързани на емоционално и мозъчно ниво, невронно. Така че ако аз нещо си представям, визуализирам, това влияе на всичко. Може ли да изброите имена на билки? Сещате? Еми да, много са. Една от които е много важна е салвията. Бял равнец, жълт кантарион, тия мащерка, те са се липов цвят, да. И се прави една дрога и всяка сутрин пием чай от нея. Едно хубаво пожелание към зрителите. Ами, към зрителите искам да им пожелая всеки ден да гледат нещо природно, може да е листо, плод, цвете, билка и да го гледат и да се зареждат от тази красота, която е навсякъде около нас и ние сме потопени в нея и също да живеят с идеята, че и те са част от тази красота, защото ние всички сме природа. Yeah.
Приближаваме финала и на днешния брой на фолклорна трапеза, приятели. Надявам се, че и с този брой на предаването сме били полезни за вас. Следващата ни среща ще бъде точно след седмица, когато ще ви разкажем за обредната трапеза на Голяма Богородица, 15 август. Непременно ни гледайте, а от мен за сега, за днес, за тази седмица. Довиждане! Живата вода, ако е сама, ще я заведа,
да налем вам, а с нея живата вода.